интервю за работа по метода STAR. STAR е абревиатура от първите букви на думите Situation, Task, Action, Result или ситуация, задача, действие, резултат. Методът STAR е структуриран начин за отговаряне на поведенчески базиран въпрос на интервю за работа, чрез обсъждане на конкретната ситуация, задача, действие и резултат от ситуацията, които описва кандидатът за вакантната длъжност. Ситуация. Интервюиращият предоставя възможност на интервюирания да опише ситуация, в която е бил, или задача, която е трябвало да изпълни. Задача. Интервюираният трябва да обясни за постигането на каква цел е работил в ситуацията, която описва. Действие. Интервюираният следва да обясни какви действия е предприел, за да се справи с ситуацията, която описва. Тук той трябва да запази фокуса върху себе си и да подчертае своя личен принос. Резултат. Интервюираният трябва да обясни какъв е бил резултатът от ситуацията, която описва, как е завършило събитието, какво е постигнал и какво е научил. Метода STAR е същият, както и биографичното интервю. Основни недостатъци при двата вида интервюта са отсъствието на доказателства за това, което говори кандидатът. За преодоляване на този недостатък е необходимо събиране на доказателства за това, което е описал кандидатът за вакантната длъжност.